Уважаеми зрители, вие сте с предаването отпред отзад. Аз съм Цветарка Киризова, навън е тежка зима. Снегорините работят на пълни обороти. Всички са недоволни. Оказва се обаче, че има и доволни хора от тежката зима. Наш гост е господин Асан Греблю, който е във възторг от дълбокият сняг. Разкажете ни, здравейте господин Греблю, защо вие сте във възторг? Добър вечер, първо да кажа на вашите зрители, нали? И на тебе, госпожа. Госпожица. Добре, бе, няма значение. Аз не мога да си меря силите с снегорини, с камиони, с БТР, с МТЛ-бета, нали, с такава техника разполага само голямата фирма. Така. Она е голямата фирма, нали? Знаеш коя е голямата фирма? Да, знам, а, така. Да. И затова аз имам малък квартален бизнес, разбираш ли? Едноличев търговец съм. Едноличев? Едноличев, да. Да. Атка. Атка. И поддържам пети и шести блок. А, всъщност вие ринете сняг, така ли да разбирам? Да бе, в Люлин бе. Така да. Аз съм като автомивка. Взимам 10 лева за кола да изрина, 15 лева за джип и 30 лева, защото е много високо, ако е микробус. Работим на директни продажби. Излизам сутрин с греблото, его, нали, взема греблото, взема метличките, отривам закъсалите хора, колите, почиствам ги и те ми се отблагодаряват с пари. И работа върви. Разбирам. А вие само колите ли отривате? А, не само колите. Не само колите, защото колите те га тръгнат на работа и не остават коли в квартала. Така. Да, затова аз взимам пак греблото. Да. И отивам и чакам да се събере група от поне 10-15 човека, пенсионери, трудно проходими, деца, майки с деца, нали? И правя партина към супермаркета и там преди супермаркета, тъй като влязат вътре, те ми се отблагодаряват. Финансово. Финансово, да, с пари. Разбирам. Добре, да ви попитам, като спре да вали, вие какво правите? А, няма проблем. Няма никакъв проблем, защото аз съм неуморно работен. И как? Неуморно работен. Да, да, да. Значи аз през нощта слизам долу и фащам с греблото пак. През нощта в тъмното. И всичко заривам, всички колеги заривам пак. И на страната, нали, тревожни граждани ми се обаждат от блока и викат, молят се, викам, как без тебе, винаги пак ли е валяло. Тобто не знам, нали, и... Отривате колите. Отривам колата, защото съм е зарил вечерта. От общината помагат ли ви, някакви средства получавате ли, помощи? Абсолютно никаква помощ не съм видял от общината. Ще кандидатствам по европейска програма да закупя машина. Ще купя машина за хвърляне на сняг. Да може да хвърля. За да може поне да удължа малко сезона, той тази зимата 2 месеца и половина. Така като ако имам машина за сняг, ще го удължа до април, май. Мога да хвана и юни месец. Това е доста мащабен проект. Вие сам ли сте в този проект? А как ще работя сам, бе? Внуците помагат. Аз съм открил в моята фирма работни места. Вие с колата ли сте? Разбира се. Къде е долу ли? Там малко? Да, на паркинга отпред. Тя ми дадете 10 лева. Ама защо да ви давам 10 лева? Защото трябва да отрине. Ма тя си беше отрината. Ама вече не е. Ма как така не е? Айде, давай 10 лева. Ма моля ви, не дайте така. Айде, давай. Не, уважаеми зрители, аз, вие бяхте... Не, искам да сляза до паркинга, да видя какво сте направили с колата ми. Дайте ми греблото. Тя прилича на един голям снежен човек. Ма много ви моля, не дайте така, пуснете греблото, дайте ми. Ма сте се завили, ме. Ай, стигаме. Дай търпа лопатата. Пуснете греблото.